Разбути половината, не сме. Ти ги ре! Гебе, ти тога кой ги направиш, Венцо? Ойдам! Ойдам, ти кой ги направиш това, бе? Ти не смееш. Ще се размъкне. Гео е, Гео, към? Тяло да дипе! Леле! Сито телевизия, Игор Робатор! Антена, бе! Айде, вало! Ой, викам обетката малко, аз ще се дава. Ой, викам обетката малко, ти ги излез. Иди, викам обетката, ти ги излез. Тире, към приема малко. Бега не може. Кой не можеш? Падна на половината, би си. Убили си. Разготок. Приви малко. Сега истоко съм нада цигани убил на плажа. Разби си половината. Чао! Дай, гледате, айде се снимат по-ново. По-ново.